Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте!